Беновска пита. Беновска пита продължава със следващия събеседник. Чест за мене да ви поканя господин Румен Овчаров. Заповядайте. Добър ден. Вие сте за първи път в студиото на Беновска пита. Румен Овчаров, член на надзорния съвет на Лукойл Нефтохим Бургас АД и член на Националния съвет на БСП, председател на съвета по икономическа политика и туризъм към БСП. Добре дошъл. Какво се случва в тая зима? Някои от политиците класифицираха като зимата на тяхното недоволство. Вие от двойната позиция на онзи, който винаги го подозирате и го питат за цените на горивата, за далаверите в сектора, за това какво ще се случва с газовите потоци и също времено един от знаковите фигури в БСП. Как можете да характеризирате сегашната обстановка в политиката? Има ли криза в правителството? Има ли... Айде да не го правим, колеги. Тайно сменяме брошката на господин Овчаров, за да не се чуете, що не го виждате, аз му говоря. Откопчайте му е. Да слушайте ме, докато вие сменят. Има ли криза в правителството? Има ли опасност от нови предсрочни избори? И къде сте вие, БСП и индустриалците в цялата тая игра? Вижте как ви оплетох. Вие с толкова простички въпроси, сигурно може да си поговорим днеска доста дълго тук. Как да ви кажа? Дали се чува господин Овчаров? Аз не ви чувам в слушалката вече. Нещо ви има. Аз не ви чувам. Да, давайте. Важното е зрителите да чуят. Ама ние с вас седнем. Те на мен нищо не ми щет, но само ми казват за времето. Давайте. Как да ви кажа? Аз си мислех, че като че ли ще си спестим пред срочните избори. Но като гледам какво се случва в началото на тая година... Какво се случва? Почвам да имам определени съмнения. Какво се случва във вашата класация? Не знам дали сте чели, но има една мисъл на Наполеон, която казва, че когато се качваш нагоре, винаги можеш да спреш. Тръгнеш ли надолу, няма вече спиране. Та през изминалата седмица, поне за мен, се случиха две изключително важни събития. Едното събитие беше грандиозният гаф, който сътвори Румяна Бъчварова. Аз, между другото, уважавах като жена, интелигентен човек, който внася някакъв нов такъв нюанс в Министерство на вътрешните работи. Кой е гафа? Но да си позволиш да дойдеш и да заявиш, че не е работа на Министерството на вътрешните работи и на министъра да отговаря за сигурността на някой бизнесмен, който се разхождал кучето. Реакцията и по декларацията на Крипт. Да, извинявайте, но това е недопустимо. Нейна задача и нейна отговорност е да отговаря не за бизнесмена с кучето, а за всеки гражданин на Република България. Независимо дали е с куче или е без куче. Да не говорим пък за изцепката, че всяка критика е какво беше заплаха за националната сигурност. Нали? Някога по времето на Сталин за подобни критики направо разстрелваха. Сега Ердоган просто арестува. Чакайте малко, стоп. Вие тук вкарахте в моята координатна система два знакови герои. Русия от една страна, Турция от друга. И сигурно не е случайно, че така, продължете в такъв смисъл. Втория гаф, къде сме ние в тая координата? Втория гаф, според мен, сътвори самия премиер. Кой той? С тези с СМС-ите историите. Не знам поради душевна простота или поради замайване, но това препращане на СМС, които са очевидно за него и които очевидно, така да се каже, демонстрират добрите му връзки с съдебната система, айде така да го нарека, аз поне не мога да го оправдая. Аз не искам да го оправдая, ще ви кажа така чисто човешката си. Мислих даже да го понападна и да му кажа друг път, като пращате господин министър-председател СМС, малко ги перфесионирайте да звучат от ваше име. Чисто технически даже го разбирам. Аз също си разменям с моя екип. С моя екип си разменяме. Някой ми пише, еди какво, сега го препращам в другия без редакция. Да, но когато твърдиш, че си независим, добре, че не се намесваш. Някой му пише, че няма да го викат в Висшия съдебен съвет. Той праща на Панов. Защо? Защо? Да ме го питаш, защо няма да ме викате, нали? Това е. Да го беше написал, защо не ме викате? Да.
И на всичкото отгоре пък накрая не се скри, че отида. Разбира, не видях интригата тук. Всъщност интригата е много простичка. Кажете. Той на практика потвърди всички тези на тези, които го критикуваха. Че той има много близки контакти и връзки с съдебната система. Което може би не е лошо. Ма какво лошо има? Този случай е публичен, първо, самия случай. Значи, ние не знаем дали той поддържа други задкулисни връзки, пак не го оправдавам. Този случай е публичен. Хубаво беше да дойде да го изслушат. Не. Ако твърдиш, че една система е независима, не можеш по такъв начин да се намесваш. Не говориш с тях? Не можеш по такъв начин да се намесваш. Другият въпрос е дали тази реформа, която така наречените реформатори мислиха, беше адекватната, защото ако ме питате мен, проблема на българската съдебна система не е, как да кажа, независимостта на прокуратурата и самостоятелността. Нали? Това е основното. Напротив, и сега в момента ние виждаме, че прокуратурата е даже много силно зависима от политическата система. Ето, това е тезата на Радан Кънев, че прокуратурата е много силно зависима от политиката и затова играе по свирката на управляващи, докато съда е силно независим. Хем така, хем главният прокурор пък определя всичко тук и той определя всички кадрови назначения и така нататък. Затова ние сега ще му намалим пълномощията. Така че цялата тая работа не е достатъчно добре умислена. Как да се разсече този гордия възел обаче? Някой трябва да седне да помисли малко, преди да почне да го прави. Вие като политик, с толкова опит. Не, аз точно в... Вие като граждани, какво точно мислите? В правосъдната система едва ли ще мога да бъда изключително ценен с моите... Наистина, вярно или невярно, впечатлението не само в България и навън, затова сме под мониторинга, че ние нямаме справедливо правосъдие. Да, това е че очевидно. Че имаме поръчково правосъдие. Да. Платено правосъдие. Да. Че това е една мафия, един топот. Добре, какво правим? Искате аз да ви кажа какво да направим. Всеки случай решението не е напук на някого и с смяната на някого. Сигурно ще си спомните, но 2006 и 2007 година ние правихме няколко промени в Конституцията, които бяха отново под натиск. Които бяха отново под натиска на най-различни съветници. Веднъж контрол над съдебната система, следващия път няма да има контрол над съдебната система, защото тя е независима. Това лашкане до безкрайност доведе до този резултат. Може би трябва да се съберат все пак 5 или 10 човека, които разбират от цялата тази работа. И да седнат да го помислят. Но не да излиза един и да казва, ама главният прокурор е виновен, дайте сега ще му съкратим мандата. Или виновен е Лозан Панов, понеже той сега си позволил да каже нещо, него като го сменим, всичко ще цъфне. Няма да стане. И как да ги номинираме тия 5-10 човека, като вие... Ако ме питате мен, аз ще ви ги номинирам. Кажете. Няма да ги кажа сега. Но това е друга тема. Поне един. Нека Кой да бъде ръководител на това? Или го опишете като образ. Какъв трябва да бъде? Има достатъчно компетентни, обективни и в момента работещи юристи, и неопетнени юристи в България. Аз не се сещам. Не, има такива. Повярвайте ми, има. И в съдебната система, и в прокуратурата, и в адвокатурата. Известни и неопетнени. И известни и неопетнени. Има такива хора. И имат и компетентност да го направят. Само, че ние се плъзгаме по линията на скандалното, на жълтото. Добре. И караме нататък. Като споменахте Лозан Панов, само да ви попитам нещо в скобичка. Лозан Панов през тази седмица, не знам дали обърнахте внимание, не знам дали следите тая тема, но може би имате защо. И сега ще разберете, защо ви питам. Спря производството по делото на несъстоятелността Корпоративна търговска банка и го върна на Конституционния съд. Вашето мнение? Не юридическо? Как изглежда това отвън? Не, там според мен делото е приключено, забравете. Да знам дали си спомните, имаше един италиански филм. Приключено, забравете, да. Тук вече тези нюанси, банката приключи. Парите, които можеха да бъдат измъкнати от тази банка, са измъкнати. Активите, които можеха да бъдат измъкнати от там, са осребрени. Така че тук как ще се доиграе юридически казус, според мен вече няма голямо значение. Евгений Ганев, Лафа, бития бит, другия. Там вече вие знаете как става. Сещате. Да се върнем към основния въпрос. Добре, но знаете ли, ще ме питах аз? Що? Вие на времето спомняте ли си, като бяхте икономически министър, че подписахте с Оман гаранционен фонд да гарантирате техните инвестиции. А знаете, че в КТБ е инвестирал Оманския фонд.
То тогава още не беше инвестирал нищо у Малския фонд в КТБ. Ама ето сега. А ние тогава се Колко години опитвахме са да минали привлечем тогава? инвестиции от Оман в България. Те, за съжаление, дойдоха Колко наистина. години са минали? Моля? 10 години? Повече? Да, това беше 2006 година. 6, да. И какво дойдоха повече? Дойдоха някакви инвестиции, щяха да участват в Суперборовец, както щяха да участват, така и Суперборовец замина. После се набутаха тук в Корпоративна банка. Шегата на страна никой не се е сетил. Вие не сте ли се сетил за това гаранционно споразумение? Не съм се сетил. Те не могат ли да стъпят върху него? Не си го изпомня. Не. Едва ли. То не е споразумение за защита на инвестиции. Нямате пръщи в Корпоративна търговска банка. За моя радост не. Добре. Иначе тяха да са му изкарали отдавна по вестниците. Други хора, както виждате, имат пръст, но не аз. Да, добре. И в такъв случай да се върнем към... Мисълта ми беше, че тези двата факта ме карат да мисля, че това правителство и двата факта в началото. Бъчварова и СМС Борисов. Е тръгнало вече надолу. И ако екстраполираме, така се каже, мисълта на Наполеон, то от тук нататък всичко е въпрос на време. Съмишленик ли сте с Раван Кънев в такъв случай и с Лютви Местан? Не. Нито с единия, нито с другия. Защо? Защото те са политици от... Те се парят опозиция. От действащата, така се каже, политическа класа, докато аз съм малко отстрани. И на къде тръгна това правителство? До кога всъщност това, което пророкувате като слизане надолу, ще завърши като процес? До президентските избори? Не. Ами? Мисля, че малко по-късно. Аха. Но имат възможност да се коригират, разбира се, но не виждам способност да го направят. Вие, ако бяхте на мястото на Борисов, какво щяхте да коригирате? На българското правителство му трябва малко повече компетентност. Трябва му малко повече управленски опит и управленски знания. Трябва му малко повече здрав разум. Трябва му малко повече разбиране за национални интереси и тяхната защита. До сега има ли са такова правителство? Компетентно, национално отговорно? В различна степен. Всяко правителство има различни степени на компетентност. Вие имате ли еталон от вашите правителства, който може да противопоставите на кабинетите Борисов? Кабинетът Орешарски? Няма как да поставя някое правителство от бившите, свързани с социалистическата партия на сегашното, защото те всички до голяма степен завършиха в една или друга степен с провали. Добре, и... Не, че правителството на Бойко Борисов не завършиха по същия начин до сега. Само едно, и то с неговата оставка, нали? Сега вие пророкувате втори. Така ми се струва. Провал или втора оставка на... Така ми се струва. Просто виждам как липсата на тези качества, на управленски опит, на компетентност води до изтърване на нервите, до психически сривове, които няма как да завършат. Виждам, че се опитате да говорите така доста мъдро политически. Чак мъдро. Етапа на страна. Мъдро политически, а не пристрастно, чисто опозиционно да се конфронтирате. И затова си позволявам да ви запитам... Вие ме питахте и за БСП, затова си позволявам да ви попитам само секунда, ще имам към БСП. Да ви попитам само. В името на мъдрия анализ, обективния анализ и национално отговорния анализ, който смятам, че се опитвате да правите. Окей. Борисов, казвате, не е добре. Управлението му и не е качествено. Правилно ви цитирам. Точно, но смисъл. Коя политическа сила, коя личност може да осъществи такова необходимото качество? Ако ме бяхте оставили да продължа, щях да продължа. Добре, исках аз да го задам. Тъжният извод, който ще трябва да направя, е, че даже и да има сега предсрочни избори, то няма алтернатива. И тук проблема е вече БСП. Не е ДПС и не е Радан Кънев. Проблема е БСП. БСП в момента аз не мога да разбера какво точно прави на политическата сцена. Слава Богу, че сега се сетиха след месеци нещо, след анонса, да седат да преговарят за вота на недоверие. Че имах в един момент усещането, че и него ще се направят, че не са го забелязали. Това не е ли козметично? Все пак е някакво действие. Защото, вижте, имаше няколко изключително важни събития, в където БСП блестеше с отсъствието си. Например? Ето тази съдебна реформа. Каква е позицията на БСП?
Да, правилна е позицията. Те искат да направят съдебна реформа, за да сменят съдебния съвет. Ние това сме го наблюдавали, затова ние не участваме. Добре, но може ли най-голямата политическа партия да няма визия за това какво трябва да се направи в съдебната реформа и да не изложи позиция? Няма БСП позиция. А защо? Втория въпрос. Конфликт Русия-Турция. Свален самолет. Нали? Айде, Бойко Борисов се държи там, както той се знае, като ръководител. ДПС се изцепва с една декларация, която е абсолютно неадекватна. И аз го казах още преди 2 месеца. А БСП каква е позицията? Каква е позицията на БСП? Вие запомнихте ли я? Не. Никой не запомни. Ние, БСП иска комисия, която да разследва обективно фактите около свалянето. Точно така беше. Къде ще разследваме? Турция, в Русия ще разследваме, да. Или И какво разследвахме до сега? Да. 91 година. Помните ли опита за преврат срещу Горбачов? Тогава, когато Александър Лилов 3 дена и БСП мислиха кой ще успее, кой ще победи, за да кажат те позиции. Добре, не е ли все пак това мъдрото поведение на малкия и на по-слабия? Сега още нещо ще кажа. Ето сега в момента. Не е ли? Не. Нека да си довършим мисълта. Сега в момента върви дискусията около генералния секретар на ООН. Първанов може да е всякакъв, но той поставя пръста в раната. До кога българското правителство ще се прави на ощипано и ще, така се каже, проваля единствената възможна кандидатура, която българска, която би могла да стане. Защо да не е другата? Защото другата има още много работа да свърши, за да стигне до ситуацията, в която се намира това е Ирина вашата Бокова. преценка. Това е моята преценка, да. Борисов може да мисли друго. Че Борисов сам заяви преди 1 година, че Ирина Бокова е неговата кандидатура. Сега вече, ако е размислил, е друга тема. Мисълта ми е, че БСП по този въпрос няма позиция. Добре, споменахте Първанов. Разбрах, че през тази година ние ще честваме 125 годишнината от БСП, и ще имате конгрес. 25 годишнината на Вестник Дума. Това е добре. Само, че чества ние едва ли ще направим БСП единствената и силната опозиция в България. И ще имате конгрес. Да, със сигурност. Вие сега като ви слушам, на къде водите? Правите си предизборна кампания за лидерския пост на БСП ли? Кой? Вие, господин Руменов Вчаров. Не. Няма ли да се кандидатирате? Това няма да се случи. Не. А няма ли да има наистина ви питам. Няма ли да се кандидатират? Това не е ли отговорно? Не. Що? Отговорност и то е изключително голяма. И защо не искате да я поемете? Което аз вече не мога да нося. Защо? Защото му мина времето. На кое? Тогава, когато можех да я нося тая отговорност и можех да я поема. Сега има нови хора, които трябва да си поемат отговорност. Има една песен, не знам, не си спомня вече кой пееше, нали? Не прави от миналото бъдеще. Не я знам това. Добре, но ще имате ли ваши протеже тогава? Те всички са мои протежета. И Мишо Миков ли в това часа? Не, Мишо Миков, в интерес на истината, аз нямам лошо отношение с Мишо Миков до момента, в който видяхме резултатите от досегашното му управление на партията. За съжаление, 1,5 година е вече загубена за БСП. Всяка промяна в ръководството на една партия, тя трябва да се види в тенденцията в промяната. Ако ти си загубил силата на старта, импулса на старта, и вместо да вървиш нагоре, вървиш надолу, то очевидно е, че трябва ли да има промяна в ръководството на БСП? Михаил Миков? Задължително. Трябва ли да остане или не? Не. Нито Михаил Миков, нито хората около него. Те са вече вредни за България, за партията. Калоян Паргов, вашия заместник в София? Мисля, че му е раничко още. А кой? Не е моя работа да решавам този въпрос. Много лесно така човек отстрани да критикува, обаче да не извършва реални действия, нали знаете? Какво да направим? Дълго време бяхме ние в тези реални действия, нас не критикуваха, не само ни критикуваха, ни направиха на салата заради това, което правихме, така че сега ние ще си понаблюдаваме, ще си покритикуваме. И сега като си покритикувате, какво правим ние с газа? Диверсификацията, която вече стана като мантра на газовите доставки. Южен поток, Северен поток, 1, 2, Турски поток. Алабала. Колко да изредя още? Всичко това е алабала. Какво? Газов хъб. Да. Какво? Балкан. Балкан, да. Не, тази работа така не става. Добив на нефт в Черно море. Да. Той вече върви 10 на години. Не 10 поне 5-6 години, но то още не съм го видял. Кажете ми, какво ще се случи? Нищо не се случи. Когато една държава не знае... Нали си спомняте Алиса страната на чудесата? Кое точно? Когато не знаеш къде отиваш, заек. Се въртиш кръг. Когато не знаеш къде отиваш, няма значение къде ще стигнеш. Да. Ние в енергийната политика сме точно в това положение.
Нито знаем какво искаме, нито знаем как да го постигнем, нито пък знаем с кого да го постигнем. Защо е така обаче? Ние ли сме некадърни или сме малки? Не сме малки. Защото енергетиката е сектор, който иска стратегия, иска дългосрочно мислене. Той не е нещо от днеска за утре. За съжаление, ние си играем чисто конюнктурно. Днеска ще услужим на този, ще спрем това. Утре ще услужим на този, ще спрем онова. Иначе парите си ги плащаме. Нали? Добре, вие ако бяхте министър на енергетиката, какво ще да правите? Аз, когато бях министър на енергетиката, на България завиждаха всички страни в региона. България беше страната номер 2 в света по привлекателност на инвестициите в енергетиката. Само че чрез руските доставчици. Не, нищо подобно. Не само чрез руски. Тогава беше Набуко, тогава беше Бургас Александрополис, тогава беше Белене, тогава беше Южен поток. Проекти. Нито един от тях не се състоя. Защото дойдоха умниците след това и ги спряха. Не сте ли ги закърмил вие порочно? Нищо порочно няма. Нищо порочно. Ако бяха порочни, нямаше да тръгнат и да върват и до сега да бъдат най-добрите проекти, които някога България Как може да се осъществи Набуко тогава? Набуко? Много простичко. Как? Ако България знаеше какво иска, нямаше да позволява на Турция да се разиграва картите и да се превръща в така наречения енергиен хъб. Тоест, всички природен газ, който влиза в Турция, да се превръща в нейна собственост. А ние и Европа позволихме на Турция това. Въпреки че Турция не произвежда газ. Тя не добива газ. Да, правилно. Собственост като първи транзитиращ. Да. И тогава Турция, така да се каже, уби проекта Набуко. Защото ни позволи транзит. Как може да се осъществи Белене? Белене се осъществяваше много простичко. Имаше инвеститор чуждестранен, който беше готов да си даде парите. За съжаление, дойдоха хора, които решиха, че по-лесно да обслужват чужди икономически интереси. Беше ли твърде скъп проект? Как ще бъде скъп? Проверете, има ли по-евтин проект и сега в момента от Белене. Всички са поне 2 пъти по-скъпи. Това е най-икономически изгодният проект, който въобще някога е имала в България. Южен поток как може да се осъществи? Южен поток също можеше да се осъществи, ако бяхме излезнали от простата схема, ако не бяхме влизали по-скоро в простата схема. Третия енергиен пакет? Не. Третия енергиен пакет позволява дерогации. Напротив, там изрично е написано, че за такива големи инвестиционни проекти Европейската комисия ще предостави дерогации. Само че въпросът е, че ние не ги поискахме тези дерогации. Ние позволихме на страни, които са заинтересовани да няма Южен поток, като Словакия, като Румъния, които ще загубят огромни транзитни такси от това, че транзита ще мине през България, да определят политиката на Европейския съюз. И не си защитихме интерес. Тръгнахме да защитаваме интереса на 5 строителни компании, които решиха, че трябва да приберат ни 3-4 милиарда за строителството, пък България, нейните... Какви компании? Български или европейски? И български, разбира се. А България нейния интерес ще го защитава след 20 години. Така си проваляме проектите. А газови хъб Балкани, защо така се изпяхте иронично? Хъб. За да имаш хъб, трябва да имаш поне 2 неща. Едното от някъде да дойде газ и другото този газ оттам да отиде другаде. Кой? От Азербайджан. Стойте тази приказка от Азербайджан. За Шах Денис приказката ми я разказваше Матю Брайза като помощник държавен секретар на Съединените щати още 2005 година. Сега сме вече 2016. Има ли там газ изобщо? Сигурно има, но всеки случай за газов хъб не става. И какво чертаете вие, като примерно виждате, че и бизнеса скача не само за МВР, скача и по енергетиката на правителството? Знаете ли, какво чертаете като бъдеща политика в енергетиката? Какво ми се струва? Че тук някои хора покрай сблъсъка между Турция и Русия си въобразиха, че е възможно възобновяването на Южен поток. И в пакетната сделка за Виваком, примерно, явно са се опитали да прокарат някакви такива нюанси. Защото като наблюдавам какво се случи с Сашо Дончев и Орегас, не ви ли направи впечатление един нюанс? Какво се случи? Всички български институции, включително и българския министър-председател, изведнъж се нахвърлиха върху една българска компания. Защо? Че тя е виновна. Защо? И никой не помисли, тия от Газпром не са ли те виновни, бе? Тая е руска страна, която 3 дена преди Нова година казва спирам газа. Тя дали не, ако беше спряла пък газа на Булгаргаз, значи те за Булгаргаз имат доста по-голямо основание да го спрят. Какво искате да кажете, че я пробираха ситуацията ли? Не. Очевидно някой от българските политически и бизнес мъже се опитвал да проиграе някаква схема в Русия, която, за съжаление, не сработи. Каква схема?
което е свързано и с възобновяване на Южен поток, и с преразпределение на пазара в България. Какво ще има Бургас с Южен поток? Или Газпром, да. За Газпром не питам, какво ще има Бургас? То е част от схемата. То тук шахматната дъска има много фигури, не е само една. Как се чувствате? Един въпрос за финал. В Лукойл, Нефтохим Бургас. В Лукойл се чувствам добре. Компанията завършва добре годината. За пръв път от може би 10 на години ще бъде на печалба. Компанията произвежда горива на изключително конкурентни цени. Не са ли ви много високи цените? Не са. На производствените цени на Лукойл Нефтохим са добри. Компанията е една от 10-те най-добри компании в света, особено след въвеждането на новата инсталация. Така че проблемите на пазара на горивата в България не са заради Лукойл Нефтохим. А заради кого? И заради регулациите на самия пазар. И заради, как да кажа, неуредиците, които се допускат в вноса на горива в България. Вие сте за първи път, сега като станем ме предупредиха да не забравите да си вземете устройството, да падна и от мен. Вие сте в момента с 2. Добре. Носите а тази ми книга? Книга ще идвам до вас. Носите ми книга. Ако искате, седете, аз ще. Добре. Ще седна. Що? Тази книжка, понеже... Бредбъри. Да. Марсиански хроники. Да. Да не би си чел. Работа на Светичева, няма лошо. Чела си, ма си забравил. Нашата бяхте в българство и видела съм, да. Сега, от Рей Бредбъри, от Марсиански хроники има 3 извода, които аз не мога да си позволя да пиша по книги на Бредбъри посвещение. Все пак да отбележим, че от Румен Овчаров. Да. Първият извод е, че много е тънка границата между пасторалната романтика и най-черната антиутопия. Вторият извод е, че за да започнеш нещо ново, трябва да изгориш стария начин на живот. Така правят марсианците там. И третия извод, който за мен ми се струва най-важен, е, че невежеството е фатално. Особено в управлението на една държава. Това са послания към днешните управляващи или към вашите съпартийци? Към всички, може би към всички българи, че най-после трябва да почнем да избираме тези, които могат да управляват и знаят. Трябва ли Плевнелиев да остане втори мандат президент устройството? Плевнелиев дали ще остане втори мандат президент, ще решат избирателите. Аз лично няма да гласувам за него. А кой трябва да стане президент според вас? Има ли БСП представителен кандидат? БСП ли? Да. Не мисля, че БСП даже и Господ Бог да извади в момента за кандидат, ще успее да спечели изборите. Но един разумен кандидат, подкрепен от левицата, би могъл да спечели. Георги Първанов? Това, доколкото знам, по Конституция като че ли е малко спорно. Малко е спорно, но става ли? Не знам дали имаме по-успешен президент до момента от Георги Първанов. Тоест, евентуално, ако Конституцията, видя сериозно, позволява, бихте подкрепили БСП? Не, това не съм го казал. Да направят върху хипотези не разсъждавам. Сега... Върху хипотези не разсъждавам, беше казал един политик. Виж, тогава, Беновска пита, ви подарявам клубата тениска. А социалната инициатива? Сега ще я кажете. Добре. И обръщам гърба, на където пише въпросът защо. Добре. И въпросът защо си задавате и си нямате отговор. Аз част от тях поставих и тук. Така че основният въпрос е този, който вие задавате. Кой и как ще управлява държавата? Най-после трябва да изгорим стария начин на живот, за да можем да започнем наново. Но това не става с невежество. Това послание има ли връзка с някоя инициатива, която можем да съществим заедно? Не, инициативата е свързана с К2. Каква е? К2 е един от върховете, които са най-трудни за изкачване. Покажете ме как се усмихвам. Доволно ще ви кажа защо. Да, гледайте господин Овчаров. Аз току-що, преди буквално 4-5 дни, се качих на Килиманджаро заедно с жена си и дъщеря си и ми направи впечатление, че тези там, как да кажа, западнали хора в Африка не допускат в техния национален парк да се влиза с пластмасови бутилки за вода. Че между втория и третия лагер има 4 места, на които можеш да отидеш в тоалетна. И то тоалетни, които се поддържат. И ви предлагам на вас, като радио К2 и като телевизия, да отидем да проверим. Така? В някои от българските планини. Къде има тоалетна? Примерно отидем на Витоша. И да
се разходим по пътеките да видим дали ще намерим поне една. Аз знам на много места, където няма, да ви кажа, защото аз съм планинар, не съм се качвала на Килиманджаро. Та може би заедно с вас ще успеем да накараме нашите еколози, които 15 години управляваха Витоша, да погледнат в Африка как се грижат за природните си богатства и как ги използват. Мога ли да включа последващият ми гост след малко е министърът на екологията Ивелина Василева, да включи една ефтария. Включете. Много ви благодаря. Добре. Беше ми приятно и ще ми гостувате пак. Благодаря ви много. Разговаряхме с Румен Овчаров, член на Националния съвет, на надзорния съвет, извиняйте, на Лукойл Нефтохим Бургас, а да е член на Националния съвет на БСП, председател на съвета по икономическа политика и туризъм към БСП. Беновска пита.